Възлюбени, днес ви говоря с огъня на Святия Дух, Исус Христос е жив. Той вижда твоята болка, твоето страдание и невидимите ти окови. Той дойде, за да те изцели, да те освободи и напълно да те възстанови. Без значение какво е твоето минало, твоите грехове, зависимости или рани, Исус не е забравил твоето име. Той те зове да дойдеш при Него и да положиш товарите си в нозете Му. Там, където тъмнината е царувала, светлината на Христос разбива всяко проклятие, всяко потисничество и всеки страх. В могъщото име на Исус Христос се моля за твоето изцеление и освобождение. Нека всеки дух на болест, депресия, тревожност, зависимост, объркване и обезкуражение напусне живота ти сега. Нека огънят на Святия Дух те очисти и мирът на Господа изпълни сърцето ти. Приеми свобода, радост и божествено възстановяване. Исус е твоят Спасител, лекар и освободител. Вярвай в Него, защото Той те обича с вечна любов. Стани във вяра. Провъзгласи, че си свободен, че си изцелен, че принадлежиш на Исус Христос. Днес е твоят ден на победа. Амин.